Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. В гимназия Свети Климент Охридски в град Елхово днес се проведе открит урок по английски език в паралелката с интензивно изучаване на английски език и математика 8А клас. Преподавател по английски език на осмокласниците е Марина Динкова. През последните години в педагогиката са направени немалко опити за технологизиране на учебния процес. Компютърните технологии навлязоха с бързи темпове в българското училище в качеството си на технологии в образованието. В гимназия Свети Климент Охридски град Елхово има оборудвани няколко кабинета с нови модели стационарни и преносими компютри, мултимедийни проектори и друга техника. Това направи възможна промяната в образователната среда в класната стая, където учителят като носител на новите знания вече може да се възползва от възможностите на компютърните, информационни и комуникационни технологии. Специален е интересът към мултимедийните технологии, които могат да се дефинират като съвременна информационна технология, която позволява да се обединяват текст, звук, реч, картини, компютърни графики, видео и анимация. Тя представлява съвкупност от аудио и видеотехнологии, обединени от интерактивен софтуер. Така училището от училище за днешния ден ще се превърне в училище за утрешния ден мечта, която може да стане реално за младите хора, учещи в гимназия Свети Климент Охридски в град Елхово. В паралелката с интензивно изучаване на английски език и математика 8А клас, днес се проведе открит урок по английски език, с което онагледиха внедряването на съвременните технологии в образователния процес. Гости на открития урок бяха господин Стойко Стойков, началник отдел в регионален инспекторат по образование Ямбол, госпожа Анна Грозданова, старши експерт в чуждоезиково обучение в регионалния инспекторат, Жана Ангелова, главен експерт в отдел образование в община Елхово и госпожа Йовка Драгоева, директор на гимназията. В читалище Развитие град Елхово се проведе отчетно събрание на читалищното настоятелство. На отчетното събрание на читалищното настоятелство към читалище Развитие присъстваха кметът на община Елхово Петър Киров, председателят на Общински съвет Елхово Николай Тончев, Живка Кафиджиева, заместник-кмет, инженер Христо Петев от Общински съвет Елхово, председателят на читалищното настоятелство Мария Какарова и други. Представен бе отчет за дейността на читалище Развитие през 2012 година. Отчетена бе дейността на библиотеката при читалището. През годината са добавени 915 книги към съществуващия фонд. Читателите са били 953, а посещенията над 11 200 на брой. Проведени са 4 обучения по проект Глобални библиотеки България. Организирани са изложби, маратон на четенето, състезания, както и общоградска кампания Дари книга. Отчетена бе и дейността на самодейните колективи към читалището. Част от отчетът бе представен с мултимедийна презентация. Споделени бяха някои от проблемите в читалището, материална база, начинът на изразходване на средства и други. Взето бе решение годишният членски внос да се запази като миналата година. За всички работещи 5 лева, за пенсионери и ученици 2 лева. На събранието не бе взето решение за таксата за библиотеката. Жители на ромския квартал в град Елхово днес проведоха акция по почистване на шахтите в квартала, където живеят. Живеещите в ромския квартал в град Елхово изразиха недоволство от факта, че не се обръща достатъчно внимание към ромската общност, към почистването и поддържането на улиците и шахтите в квартала, където живеят те. Споделят, че са дискриминирани и не се чувстват като европейци. Затова подемат инициативата сами да почистят шахтите, които са се натрупали с наноси и кал и не са почиствани близо 15 години. Около
Около 20 човека днес се включиха в почистването на 14 шахти по улиците в ромския квартал и извадиха над 20 каруци мръсотия. Организаторите на почистването споделиха, че ще им бъде осигурен материал за запълване на дупките по улиците и така ще решат частично и проблемът с нарушената инфраструктура. И дори да се прокрадна слухът, че има таен спонсор, който заплаща труда на момчетата днес, самата инициатива по почистването даде положителен резултат. Днес настъпи астрономическата пролет. Астрономическата пролет в северното полукълбо настъпи днес в 13 часа и 2 минути българско време. Това е и денят на пролетното равноденствие, когато продължителността на деня е равна на нощта. В 13 часа и 2 минути Слънцето при своето видимо движение по еклиптиката пресича пролетната равноденствена точка и от южната небесна полусфера преминава в северната. Периодът от началото на астрономическата пролет до началото на следващата астрономическа пролет е равен на една тропична година и се равнява на 365,4 денонощия. По света е възприета календарната система, основаваща се на така наречения Григориански календар. Според него по определен начин се редуват обикновени години по 365 дни и високосни по 366 дни, в които допълнителният 29 февруари компенсира натрупаната разлика. Това е направено за удобство, но и причина датата на пролетното равноденствие да е различна всяка година. Варира между 20 и 22 март за северното полукълбо. Календарната дата зависи от това колко години са минали от последната високосна. Само няколко дни след посрещането на пролета, в последната събота срещу неделя на месец март на 31, в 3 часа през нощта ще преместим и часовниците с 1 час напред. На 20 март Православната църква почита паметта на света мъченица Фотина. Православната църква дава пример за това как Божията благодат е способна да възроди и най-грешната душа, да я изведе от бездната и да я възвиси до върха на духовната сила. Господ Исус Христос по пътя си за Галилея се спира на кладенеца, провежда беседа за живата вода с самарянка, която по-късно била наречена Фотина. Исус мъдро довел самарянката до съзнанието за нейните собствени грехове и нуждата да се покае и обнови живота си. Тя започнала да води добродетелен живот и се покаяла за греховете си. Самарянката получила мъченически венец при гонението на християните от римския император Нерон. Църквата увековечила нейната памет, прославяйки я под гръцкото име Фотина, т.е. просветителка. Имен ден днес празнуват всички, които имат светлина в името си – Светла, Светлозара и Светлозар. Новините от областта. Проектът "Красотата на Ямбол и Одрин през погледа на фотографията" представи днес на пресконференция пред журналисти и институции заместник областния управител Нели Кадиева. Проектът се изпълнява по програмата за трансгранично сътрудничество, като целта му е да се повиши информираността и да се популяризира природното и културно-историческо наследство на региона около границата. Водеща организация е областна администрация Ямбол, а партньор областната дирекция по култура и туризъм на Одрин. Проектът ще се изпълнява в продължение на 12 месеца, а субсидията е в размер на 90 000 евро. Служители от районно управление полиция Ямбол разкриха извършителя на серия грабежи в областния град. Престъпленията са регистрирани в края на месец декември 2012 година и началото на месец януари тази година. В хода на разследванията е установено, че нападенията над потърпевшите жени, придружени с отнемане на чанти, портфейли, лични документи и вещи, са дело на 38 годишен мъж от село Добриново, област Бургас. Работата по случаите продължава в рамките на образуваните досъдебни производства.
На 19 марта около 14 часа в село Окоп, община Тунджа, вследствие на детска игра е възникнал пожар в навес. Огънят е погасен от един екип огнеборци, няма пострадали хора, изгоряла е около 50 квадратни метра покривна конструкция. В края на емисията чуйте и прогнозата на синоптиците за времето утре. В четвъртък времето ще се задържи без съществена промяна. На места в южните райони за кратко ще превали слаб дъжд. Максималните дневни температури ще бъдат около 16 градуса. С това емисията ни завършва, уважаеми зрители. Приятна вечер!